катафалките до тук, по този път. Отказват ли да идват? Не, идват е до там, то зависи къде е. Като видят и... Молби, кандрами, пазарлъци. Ти го видя кафа пъти. Аз с 4 по 4. Иначе... Зимата ги носим на ръка хората тук, да се чуди с кой да какво да правиш. Това е главният парк. Трябва да се осигури всичко добре и нормално. Да бъде много хубаво. Не, то да има достъп хубаво. Не, достъп, достъп, достъп. Другом си е наша работа. Некое там е по-дан, до дерето. Ми по празници и по дати как идват хората да споменават? Пеше, там горе спират колите, е там едно широчко, де го видя, де се отделя. И тук надолу, катване малко, дъжи до тук. Край. И човек тогава, такова трябва да го мъкнем чак там да го носим до тук. Горе на здравето. Иначе, иначе сбуксува колата, така ли? То кал, каква кола ще ми трябва, е такива джипки да, или някакви пикапи. Иначе не става. И оттам се носи отгоре. До тук. Това е едното гробище, другото е другото. Сега баба Елена как ще докарат? И баба Елена докарвате до тук си. И там където обърнахте, после ще обърне и сваляме от тук и докарваме до тук.